Здравейте, с още от деня. Прекрачили предела на националния празник, вече сме в делника, в който свободата, извоювана за нас от предците ни, има измерение, преминаващо през правата и отговорностите на всеки един от нас. В студиото е конституционният съдия професор Атанас Семов. Здравейте и добре дошъл при нас, професор Добър вечер. Семов. Благодаря ви за поканата. Да започнем от една от актуалните теми от последните дни. За 7 от 10-те делегирани прокурори, които ние изпращаме в Брюксел, европейският главен прокурор Лаура Кьовеши поиска допълнителна информация. Взимайки повод от този факт, нека да разширя малко повече въпроса. Не се ли пренебрегват с подобни решения и поставят под съмнение националните решения на страните на страните членки на Евросъюз? Тази тема има своята връзка с темата за свободата, с която започнахте. Защото част от смисъла на свободата е в това държавата да бъде истинска държава, а не териториалност. Аз няма да си позволя да навлизам за разгърнат коментар на тази новина, включително и защото много пъти съм казвал, че ние трябва да сме наясно. Европа ни наблюдава много внимателно и Европа е наясно какво се случва и какво не се случва в България. И мисля, че можем да очакваме поредица от ясни знаци, че нашата представа за европейска нормалност не съвпада с европейската представа за нормалност. Осигуряването на гражданските права, на гражданските свободи и отговорности преминават през законодателни решения. Как законът може да ги гарантира? Това е смисъла на закона. Да гарантира държавността и правата на отделния човек. Но в огромна част случаите това не е факт, за съжаление. Защото ние сякаш не разбрахме добре смисъла на свободата. Смисъла на свободата не е само в това да имаш собствена държава, а в това държавата да работи за нацията и за гражданина. Българската държава в днешните уж съвсем свободни и уж демократични години не работи за нацията. Българската нация загива, изчезва, бяга навън или мизерства и съвсем не работи, въобще не забелязва дори отделния човек. Смисъла на държавата не е като едно абстрактно пространство на създадени от някого правила, които не работят за човека. Смисъла на държавата е в отделния неин гражданин. И тъкмо за това си мисля, че датата 3 март, която отбелязваме всяка година, е величава най-вече със спомена за героизма на онези апостоли на нашето освобождение. Днес обаче ние не само сме забравили техния героизъм, а и сме поставени отново в условия наши сънародници да проявяват героизъм отново въпреки или срещу държавата си. Героизъм проявяват днес българските лекари, които с реален риск за живота си спасяват нашия. Героизъм проявяват българските учители, които без служебни компютри, без подготвени програми за дистанционно обучение правят чудеса, за да спасят образованието на децата ни. Героизъм проявяват учените в БАН, повечето от които работят за заплати, за които продавачка на домати няма да излезе от къщи. Повечето от които работят при условия, при каквито пазач в затвора не би работил. Героизъм проявяват зъзнещите в цялата страна. Актьори в малките театри, музиканти в филхармониите, читалищни дейци. Героизъм проявяват оставените в мизерия истински свещеници. И всъщност големия въпрос е, дали смисъла на свободата не е в това да направиш държавата си по-добра? Да искаш и да можеш да си осигуриш държавата да работи за теб? Защото големия смисъл на свободата, крайния смисъл на свободата е в правата на човека. У нас, ако сте забелязали, за права на човека почти не се говори. Ние сме държава, в която няма достатъчни, за да не кажа, почти никакви ефикасни механизми за защита на правата на човека. А какви трябва да бъдат, професор Семов? Вие изброихте много негативни примери. Как законите, как правилата трябва да работят, за да може човека да е в фокуса и да няма тези забележки и отбелязвания, които правите вие в момента? Това е на първо място едно общо състояние на обществото и в модерното общество на първо място медиите. Аз го казвам не като упрек, а с размисъл.
За това, че у нас общественият разговор твърде често е насочен към изключително дребни теми. Включително и сега ние се вълнуваме от това в коя партия, кой с кого се събрал и кой каква коалиция е направил или кой на кое място е в листата. И всъщност въобще не забелязваме, че предстоят избори, за които няма партийни програми. Предстоят избори за управление на държавата, за което въобще не се говори за приоритети. А пред нашата държава има драматична потребност от отговорно лидерство, защото резултатите на безотговорното лидерство ги видяхме десетилетия наред, и от много ясна стратегия, доктрина за развитието на държавата, което да отговори на тия 3-4, може би, фундаментални и, за съжаление, вече днес в по-голяма степен, отколкото при освобождението, драматични потребности. Не ви ли прави впечатление... Защото днес ние сме по-застрашени от изчезване, отколкото преди освобождението. Не ви ли прави впечатление, професор Самов, че обществената телевизия, защото аз работя в нея и не мога да говоря за другите медии, но обществената телевизия предоставя платформа за подобни дебати. И обществената телевизия задава въпросите за платформите. Но и далеч насреща, не получава отговори. Насреща точно ние не така получаваме отговори. Да. Ето сега предстои избори за парламент. Могат ли кандидатите лекари, инженери, актьори, поставям на последно място шоумени, защото и те са в листите, да компенсират по-малкия брой юристи, които ще влязат в парламент? Как тогава можем да говорим за създаване на качествени закони и можем ли да говорим за възможност за създаването им? Защото това вече е решение не на медиите, а на политическите партии, кого да изпратят. Сигурни са две неща. Едното е, че законите не се правят само от юристите. И един парламент не може и не бива да се състои само от юристи. Но също така парламент, в който не могат да се съберат юристи, колкото да съставят една комисия правна, не е истински законодателно работещ и отговорно мислещ парламент. Без юридическа грамотност държава не може да се управлява, включително и на ниво малка община. Второто, което е сигурно, е, че истинското, естественото народно представителство предполага в парламента да има всякакви хора. Но във всички случаи демократичният процес изисква да има качествени хора. Доказали се хора. Не просто известни хора. Известността не е гаранция за свясност. Непременно. 40... Както и обратното. Това, че някой не е известен, не означава, че не е можещ и доказал се човек. Ние за много от българските лекари не бяхме се сещали изобщо допреди тази вирусна драма, която изкара една голяма част от тях по телевизията, и ние видяхме, че имаме забележителни професионалисти, което иначе знаехме някак по-индивидуално. Истински големия въпрос, който трябва да стои пред новия парламент, е какво очаква народът и историята от управлението на държавата. Защото това е държава, която драматично се нуждае от шоково повишаване на доходите. Няма държава в Европейския съюз и почти много малко други държави, дори извън Европейския съюз в Европа, в която да има толкова голям процент мизерстващо население. На второ място, нашия народ драматично се нуждае от програма, която да направи неговите изумителни качества продаваеми, защото качествата на българския народ остават неизползвани заради изключително зле организираната ни държава. На трето място се нуждае от радикално намаляване на предпоставките за корупция. Те са изключително много и са заложени в механизмите на властта във всички форми и равнища. Десетки разрешителни режими, десетки ненужни агенции, десетки ненужни структури. От броя на общините, през областите, включително на ниво министерства. И четвъртото, което е в основата на всичко. И аз от години говоря, че това трябва да е стратегически национален приоритет, защото от него зависи реализирането на всички останали. Образованието, науката и културата. Всичко това, което изброявате вие, може да бъде обект на добри законодателни решения и решения, които да вземе Народното събрание. 44-то завършва с нисък кредит на доверие. Вие бяхте депутат в 41-я парламент. Кажете за как... 6 месеца. За 6 месеца, да. Но сте били отвътре. Да. И ви питам като човек, който е сядал на тези банки, който е участвал в работата на комисии. Как може да се повиши качеството на законодателния процес, качеството на решенията, за да могат да бъдат изпълнени всички тези предпоставки, за които вие говорите? На първо място, с ясно съзнание за отговорност, затова говорих за отговорно лидерство, и с активно изискване от страна на гражданите, и не само в предизборната кампания един месец, а в целия управленски период от нормален мандат 4 години,
този, който управлява, да има много ясна управленска задача, програма и отчетност какво е свършил по нея. Знаете ли от кога българско правителство не е имало официална програма? Много отдавна. Знаете ли от кога в България не се говори реално за приоритети, освен за едни абстрактни евроатлантически приоритети, на които никой не обръща внимание? Знаете ли от колко години тъй наречената правосъдна реформа или съдебна реформа е приоритет на поредица от правителства? И вече последните няколко години въобще не се говори за това. Друг е въпросът дали проблема на съдебната система е в съдебната система, защото според мен той далеч не е само там. Къде е на друго място е проблема на съдебната система? Назовете го. Вероятно, имате отговор. Проблема на съдебната система е в огромната потребност на политическия елит да управлява безконтролно. За съжаление, без особена разлика в цвета на политическия елит. Имаше опит да бъде направена и промяна в Конституцията в последния парламент. Такива опити са правени неведнъж. Президента около 3 март, че е кощунствено да се сещаме за този разил. Президентът Радев също заяви, че има свой проект или обмисля свой проект, който ще предложи за обществено обсъждане. Смятате ли, че сега е момента и трябва ли да се промени Конституцията? Сега, в предизборната ситуация, със сигурност не. Сериозен разговор за потребностите и смисъла, потребностите от промени и изобщо за смисъла на Конституцията е много необходим. У нас за Конституцията като цяло много рядко се говори. У нас Конституцията много масово не се познава. Хората не познават правата си, включително за да поискат най-сетне да имат право да търсят защита на своите конституционни права пред Конституционния съд на държавата. Ние сме от малкото държави, в които това не е възможно. Все още. Такава промяна смятате ли, че е необходима да бъде направена? За тази съм напълно убеден и мисля, че рано или късно, надявам се, не след много време, това ще стане факт. Ще има известно политическо съгласие, макар че знаем, че има мълчаливо политическо несъгласие това да се направи. Тъй като това би било неудобно за порочните мотиви на управленската логика. Каквато и да е тя, повтарям отново. Но ключово важно е, за да не се... да не минават празници като или дни, те не са непременно празници като 19 февруари, 3 март, 2 юни. Ей така просто, протоколно, събрали се няколко души някъде. Ключово важно е да разбираме, че държавата има смисъл заради нацията. Поради което трябва много спешно не само и просто да спасим образованието си, защото само то може да ни издърпа напред, а да върнем националната идентичност и националната памет в образованието и в науката. Защото народ без памет е народ без бъдеще. Много ви благодаря за този разговор в нашия ефир. Конституционният съдия професор Атанас Семов още от деня. Ето как продължаваме. Моделът за реформа на съдебната карта. Как да се оптимизира системата на съдилищата. Говори Красимир Шакирджиев от съдийската колегия на Висшия съдебен съвет.